Казвам се Михаил Георгиев, консултант съм по професия, консултираме фермери, основно бизнес планирането и управлението. Конкретно заставам пред камерата за проблема, който се яви с една част от нашите клиенти. Това са така наречените млади фермери. С заповед на директора на Държавен фонд земеделие се стартира прием, в който администрацията си отваря вратите и казва на всички, които имат подготвени проекти по тази мярка, нека заповядат от дата или коя си, до дата или коя си, да входират своите проекти. Първоначално датата беше определена за 27 май 2013 година. Дойде пак 2 септември. Отново не стартира мярката. Отново никаква информация в продължение на доста време. Слуховете бяха повече в посока, че няма да бъде стартирана. Официална информация никаква. На 18 септември вече тогава предприехме действия да се организираме все пак на протест. Всички се почувстваха много излагани. Организирахме първи протест. Веднага след протеста, може би на 15-та минута, ни приеха в Министерството на земеделието. И там започнахме да дискутираме въпроса. Още от влизането в залата, господин Гечев казва, че има 20 милиона евро, което е достатъчно за 800 проекта, нали, по наше изчисление. Нашият отговор беше ясен. Пускайте мярката, възможно най-скоро 800 проекта са 80% от първоначално предвидения бюджет, което не е чак толкова зле. Тази година бяха предвидени за стартиране 11 мерки, може би 3-4 от тях, нали, не стартираха. Още тогава може би са знаели, че няма такива пари и са ни блафирали с тези 20 милиона евро. Реално никога не са го имали като възможност. Това доста ни е доса и сега организираме вече нов голям протест, даже серия от протести. Първият ще бъде във вторник на 15 октомври пред Министерството на земеделието и храните от 13 часа на обяд. След това предвиждаме на другия ден още един протест, национален, пред всички областни дирекции на земеделието в цялата страна. Съответно всеки млад фермер, който няма възможност да присъства в София, може да го направи в най-близкия областен град. И може би след това предвиждаме и още други протести, докато не ни бъдат изпълнени исканията. Настояваме мярката да бъде стартирана незабавно. Тези пари, те са право на този тип хора, млади фермери. Тези 1000 бизнеса, да ги наречем, те ще създадат нови работни места, ще плащат данъци, ще добавят стойност към икономиката. И съответно този бюджет, който трябва да бъде инвестиран от страна на държавата, ще бъде възвърнат в бъдеще. Да, подписват се 5 годишни договори, нали, съответно всеки фермер има 5 годишен ангажимент с конкретни дейности, цели, които трябва да изпълни, за да му бъде отпусната пълната субсидия. Изискванията са доста сериозни, този, който не успее да се справи с изпълнението на проекта, съответно трябва и да върне тези пари. По принцип има доста проекти по тази мярка. Тя е най-актуалната в фермерските среди, най-търсена е, понеже е единствената, която дава така значително количество стартов капитал. Останахме твърди с позицията си, че искаме да стартира тази мярка тази година. Нашите усилия до момента не са имали никакъв успех.